Иди ми, сдават! Начало. Казах начало. Добре, сега се пребием ли искате? Миришат ли ви краката? Винаги съм си мил краката на жълтите памет пред парламента. Също се ботец. Винаги съм си мил краката с сапу. Като си измием краката, те спират да миришат. За около минута и половина. Е така, винаги като ги измием, за минута и половина не смърдат. После пак. Как поддържате хигиената си? Почиствам си всички дупки много внимателно ушите. Не ожеднявате ли в тази жега? Cheers! Пръгът на печат. Праговете на пенсиите падат. Пенсиите се покачват с 2000 лева. Искам да се оженя за пенсионерка. Ало? Бабе, айде да ходим на златната, карам джет. А? Да ме водиш на злат. С пенсийка от 2000 лева. Ти тази пенсийка сега какво ще взимаш? Старата А6 или Ауди 100? Зависи от климатика ли? Ага, добре. И отзад да има стъкла. Хай, чао, бабе. Ево, имаш ли баба? Баба ти колко пари взима? Баба, гледай, възприемай като ти говоря. Гледай ме в очите. Имаш ли баба, те пита? Защото аз имам баба. Твоята баба колко пари взима, в принцип? Но моята баба взима 6000, а твоята колко пари взима? Имаш ли баба? Аз имам баба, а твоята баба колко пари взима, в принцип? Така. Кажи ми, моля се. Да довиждам. Обръщам се към всички ви. Ако се чувствате малко луди, или пък много луди, ако искате да приличате на мен, и що ме копираш, бе? Ники, то ме копира. Ако сте общителни, не искаш ли да излеме пием по кафе или не? Какво ме разиграваш? Елате да се снимате с мен, Боби Турбото, за да станете новият участник. Да проблемираме заедно. Обаче, знаеш какво? Махала, тук да нямаш шала, махала за врата. Айде, лека дохло, долу,